Ей, Ваце Вачо, като те гледам нещо си препил. Red Bull с мездренска рикия. Red Bull с мездренска рикия ли? Никога ги не си го пил с рекия. Заповедай, Вачо, кръцни го на екс. Я кажи се ги, аресва ли? До дна, ерду на дну, спомня съм я, пие наес, tako mi se pije, jej mi do života nije, pije naes, do dna. Ей, ебане, къв е то корнисма? О, ти се сбракала, ма, свали това. Пали гледаш планета, ма, пушти да им са финки ли е, фивки ли е, научете се на музика, бе. Вачо, къде одиш? Нали та пратих за памперсе? И аз си пия мездренска рикия и ми е през дедовия. Бех с кумшиите, обуркания. Зрънена закуска по врачански, баце, с мездренска рикия. Готов. Дрътя, ти ма приби. Как го направи? Моля ли и аз да пробвам? Това е умешано с 74 градуса мездренска рикия. Държиш ли? 1, 2, 3, 4, 5, 6 и извъним на 112. Ей, маненкия, извади некво мезе, я отвам да издоа кравата, че ви се дояде по пара, баце. Бачо, отдек си довлекал тая крава, бе? Па бартеросах я за 3 шилета и една дамаджана гроздова. Бах, мамо, така ли гърмат боските на пайнерките, бе? Преди малко бехте свидетели на едно грандиозно изпълнение, ударащо отземи на баце Миле Кидич. Сега е време Вачо да завърти колото на късмето. И за големата печалба у Монтана играе Вачо Мъдестия от Враца. Доде се врати колото, сакаш ли да поздравиш некой твой пустиняк? Значи сакам да поздравим пустиняците обуркания и тия Токео Клеопатра, сакам и да поздравя козата Цурка, биволицата Дана, Пеланка, къде я мандрасах едно време, Будинка разпоретината, Цанка с крънцата и Цурка Дашната. И ти ли си я мандрасал Цурка? Мали... О, бах тоя късмет. Место я да спечела, спечели моята траурна агенция. Кво сакаш, бе? Сакам да знам къде ми скри Red Bull с мездренската рикия, иначе табеса на джанката. Вачо, не знам за какво ми приказваш. О, откачената. Това не беше добре за тебе. Щеше да се умориш. И един ден доде беше на концерта на Цеца и я полех цветята с него. Слазай, бе, климбар. Концерта на Цеца не е свършил още. Епане!